И ето ни отново в студиото на Всяка сутрин. Казах ви преди малко, Велислава Каймаканова-Ножарова е наш гост днес, за да представи уникалните неща, които изработва с ръцете си. Нали така? Добро утро! Добро утро! Всяко едно бижу е уникално и няма повторение. Да. А те всичките са много различни, пък едни от други. Как? По-скоро декорацията върху основа някаква няма повторение и самия естествен камък, с който работя, естествено, че няма все едно да намерим два еднакви хора, дори при близнаците. Има прилика, но има и разлика, така че в този аспект, да, всяко едно е абсолютно уникално. Освен това, ръчната работа, която я правя като окраска, ти няма, никога няма как да я направиш по един и същи начин. Абсолютно, и знам, че това е малко излишен въпрос към творците, но откъде толкова много идеи, вдъхновение, похвати? Предполагам, че тук се изискват и много различни техники на изработка. Или не? Значи аз не спазвам абсолютно никакви техники. Винаги питат ме доста хора, искат примерно да правя обучение някакви. Аз им казвам, няма как, защото няма техника, такава съм. В смисъл, това съм аз. Да открия нещо сама, чувствам се добре, ако аз открия. Да експериментирам с всякакъв вид материали, които изобщо не са за бижута. Да нямам равни части, да е по-близо до природата, все едно е камък, все едно си отчупил камък от скала. Обичам да изглеждат по този начин. Така че нямам техника, не гледам никакви такива сайтове, нямам нужда да черпя вдъхновение, защото аз съм родена с това вдъхновение. Установи го още от малка, когато се връщам назад, за да си отговоря и аз понякога на този въпрос, то си е в мен. Нямам нужда да го черпя. Ставам сутрин, нямам идея какво ще правя, просто взимам си материалите и започвам и се получава. Никога нямам план. Не си водя записки на другия ден, освен ако, примерно, нямам някаква по-конкретна, да кажем, поръчка с насоки. Да ви върна назад във времето, понеже казвате, аз съм се родила с този талант. Кога започнахте да правите бижута? Аз нямам предвид за талант за бижута. Имам предвид за талант да творя и всеки ден да ми... Всъщност, знаете ли, това ме спасява и ме кара да... Аз обожавам да ми се случват различни неща всеки ден. Аз не обичам дните ми да са едни и същи. И всъщност това да правя всеки ден нещо различно е моята искрица, която ме води напред. Вече друг е въпросът, че не обичам подражаването. Това е нещо, което е за мен изключително важно. Да. Всъщност отивам, харесвам си материалите, и започвам. Пак казвам, почти никога нямам план. Горе-долу гледам да спазя размери, за да ми станат за моите основи, които имам. Реално аз не съм бижутер, аз съм декоратор на бижута. Защото аз купувам отделен тип, най-вече естествените камъни, с които работя последните, мисля, че 2 години станаха, са в момента моето вдъхновение, това бих казала. И един ден съвсем случайно дори си бях изработила едно колие от естествен камък, и си разглеждам във Фейсбук и виждам природна картина, точно като моето колие. И тогава започнах да си правя, намирах си, просто пиша нещо, някаква думичка в Google и то ми излиза картина, която е моето бижу. И винаги в мен вътре е било, че искам да са все едно е къщи от скала, да няма равни части. Нека покажем на камерата. Например това. Обожавам камъните с неправилни форми, с остри ръбове. Бижутата ми са за хора, за които са смели. Жени, това ще ами аз за да смели, значи сега. Жени, които обичат мънички, сърчица, гладички, да не им задерат някоя дрехичка или пък чурпогашник, да не им се захване, ми не са за моите бижута или поне не за ежедневието. Така че при мен няма техники, при мен няма първоначални идеи никога. Първоначален замисъл, план, какво ще се случи, няма и дубликати. Не. Няма. Може ли да определим стила? Има ли си име това, което правите? Тоест, вие бихте ли го определили по някакъв начин? То е смесица. Значи, някакво винтидж старо седи в мен, някакъв такъв винтидж стил, бароко, рококо или знам там както ренесансово. В смисъл, орнаментите са ми някъде от онова време. И аз ги харесвам и такъв тип орнаментика търся. Естественият камък
си естествен камък. Да, основите кажем, са съвременни, да. Изобщо пълна. Нали ви казвам, според мен това стил, който съм си го по някакъв начин съм си го измислила, на мен си ми харесва, затова го и правя. Няма как никога да се харесаш на абсолютно всички хора. Винаги ще има хора, за които примерно нещо ще е странно, ще е в повече, за други ще е по-малко. Но в крайна сметка аз не съм конвер. Аз съм човек, който може да създаде творец. Определени неща, творец. И винаги ще има хора, които ще оценят. Освен това, естествения камък ми казаха, че той сам вика притежателя си. Никога не казвам, ако ме питат, кое да си избера, не мога да направя преценка. Когато има естествен камък, не взимам отношение, защото знам, че всеки се насочва към естествен камък, който му носи на него позитивна енергия. Никой не може да се насочи умишлено и да си вземе камък, който ще му донесе някаква отрицателна енергия. Освен за това и работя с хати, които са лека енергия, за всяка зодия стават. Освен това ми позволяват работа и обработката, и като ги има на плочки и мога да работя върху тях достатъчно пространство. Естествено, работила съм и с друг тип камъни. Има много интересни перлини, малахити, които са много редки и са с причудливи форми, но те са още по-специфични. В смисъл, все пак гледам да правя нещо, което, нали, по-голямата част от клиентите ми да харесат, докато има и такива, които знам, че ги правя май основно, за да съм направила нещо по-различно, по-уникално. Ето, например, виждаме нещо изцяло от метал в момента, нали да, така? Да, има и такива. Напоследък дори, защото все пак не всеки обича да носи естествени камъни, имам и такива, които са основно метал върху метал или пък с розички много харесват, с картини си правя на принципа на декупажа, да кажем. Вие ли ги рисувате? Не. Художник не съм. Това са готови картинки, си ги намирам от интернет, подходящи по темата и на принципа на декупажа. Го правя и след това вече с моята техника го дооформим, за да бъде по-различно и за да бъде все пак да носи това, което съм аз и моя дух на... И моя дух и моето същество, да, което ме отличава. Казахте, че е много важна енергията, с която правите бижуто, именно заради естествения камък. Точно така. Всичко се попива в естествения камък. Затова работя рано сутрин на чиста глава. Ако нещо съм ядосана или имам ден, който не ми е ден... Забранено. Забранила съм си, не пипвам бижу. Защото това отива. И най-малкото хората просто няма да го усетят, когато го видят. Вярвам в невидимите неща. Изключително много. Така че аз мога да скрия, ако съм била ядосна и го изработя. Но когато го кача в сайта, човека няма да го усети. Случвало и няма да го взема. Случвало ли се подобно нещо наистина? Да, имам невероятни случаи. Имам няколко случаи, в които примерно някой взима една грина, винаги е с естествен камък, или някой си поръчва и си запазва и после стават хиляди перипетии и в крайна сметка бижуто стига до един крайен притежател, който го е искал. Примерно съм продала нещо и казват, Боже, това е моето, не искам друго. И след дни, примерно ми звънат хората и казват, гривната примерно беше голяма, може ли да я заменим? Или нещо се случва. Сега, на момента това ми хрумна. И знаете ли, че... Имала съм повече от 5-6 такива случаи, в които хората са искали нещо конкретно, което е било свършило и в някакъв етап то се стига до тях. Просто си е било тяхното. Това са невидимите неща. Това са невидими. Аз ги обожавам. Много интересни истории. Да, нещо такова видимо, каквото е бижуто, особено като вашите, които наистина са много ярки. Как се свържат с невидимото в нас и с същността ни? Ами... Може би това е магията, да не го знаем. Ние не го усещаме. Това са вибрации, това е енергия, която се излъчва, когато отвориш сайта. Знаете ли колко много хора ми казват, Вили, сутрин, като си пия кафето, просто отварям твоя сайт. Зареждам се и това, когато ти го кажат повече от трима човека, означава, че си направил нещо за доброто настроение. Означава, независимо дали ще купят или не, те ми казват, ние отваряме, за да гледаме и за да си напълна очите с красота рано като сутрин. Както гледаш една хубава картина, да, произведение, да, на изкуството. Да, да. Имаме зрител на телефона. Нека чуем. Добро утро. Добър ден. Здравей. Супер приятни неща и гостинката много приятна. Не знам как да се обръщам. Ще използвам старата дума майстори за найци. Да. Не знам защо се пълним с тия китайски бабуци, някакви неща ги посети и такова. Абе, защо не върнахме тая традиция
Абе, да има едно определено място за, за майстори, за наяджи, да има шапкари, има ето бижутери, има еди какви си, да се определи, никакви други да не се допускат там. Еми, хората искат да си купат нещо истинско. Аз не знам, големите градове могат да го направят това нещо. Ти общини, е, сега е момента да се притискат кметовете. Добре, благодаря ви много за обаждането и за хубавите думи. Сетих се, докато нашия зрител говореше за книгата на Захари Карабашлиев, 18% сиво, 18 нюанса сиво, аз вече се обърках от... Да, от другите, 18% сиво. 50%. Да, той там казваше, че хората плащат за парчета душа в изкуството. Че колкото и уникален да си технически, ако не си вложил сърце в това, което правиш, то ще бъде подминато. Аз съм доказателство. Аз никога не съм учила, никога не съм се докосвала до нещо свързано с изкуство като обучение. И всъщност аз бягам от това. Аз никога няма да отида, да не казваме никога, но като цяло нямам интерес, нямам желание да ходя на уроци, защото искам аз да измисля нещо, да бъда първата, която съм измислила някакъв тип, по-различен. Но да отида да се уча от някой не е моето. Но има човека, който звънна, аз мисля, че се връщаме, натам и започва. Много хора има вече, много базари има. И смятам, че това няма как. Започнал ли си да твориш, не могат да те спрат никакви условия и се намират. Просто трябва да се приспособяваме към новата среда, че интернет... позволява да, повече вече. И започват да ценят оригиналното и уникалното. Въпрос е обаче, могат ли да си го позволят? Ами, и това е въпрос, да. Ами, как да ви кажа? Значи, много е относително. Като цяло и първата мисъл, която ми дойде, значи, ако мислите, че аз сядам да сметна всяка една стотинка... Всяко камъче, абсурд. Просто не могат да се оценят... Има картини, които са, примерно, само една червена линия се продава за 14 милиона. Няма как да има стандарт в оценката и кой може да си го позволи. Винаги ще има и едната и другата страна. Според мен, хората могат, особено в България, аз смятам, че успяват. След като се движа напред, след като имам достатъчно клиенти, които се обръщат и се връщат отново, както и при много колеги, разбира се. Изобщо не съм единичен случай за да говоря, защото все пак гледам следа. Стават все повече наистина авторите на авторски бижута и не само бижута. И хората оценяват, защото е нещо. Отишъл си, подарил си нещо, което е ръчно изработено. Има лично отношение. Понеже времето ни е на изчерпване, нека кажем на дамите колко са важни бижутата за тяхната визия, за излъчването им. Изобщо вниманието, което обръщат на аксесуарите за своя стил. Всеки трябва да разбере, вижте ме. Аз произвеждам бижута, но съм друг тип човек, който ги слага в по-редки случаи. Има хора, които и клиентки имам, които абсолютно всеки ден са с различно бижу. Така че не съм аз човека, който да дава, да определям и да слагам рамки. Кой когато се чувства и както се чувства, според мен, трябва да носи и стига да му е удобно. Майките с малките деца, знаете ли колко е готино, като тръгна в парка след нея да нося някой от бижутата. Аз не се чувствам принципно комфортно. Така че всеки според усета си и разбирането. И според усещането да следва вътрешния си глас и да се свързва с, дори с предметите в живота си. Те го усещат, те го виждат. Няма нужда да им го обличаме в думи. Благодаря ви много за това гостуване. За поканата. Уважаеми зрители, до утре точно в 7 без 5. Сега ви оставям в компанията на Аника. Новини на всеки час, нали така ни? Точно така. Аз бих искала само да кажа нещо във връзка с вашия разговор. И най-ефтината черна рокля с едно красиво бижу би изглеждала доста по-скъпа и доста по-елегантна. В новините Народното събрание провежда редовното си заседание днес. Какво ще обсъждат депутатите? Наживо след малко в новините.